автора и на второто попадение. Така може ли да кажем, че се завръща с гръм и трясък в Добруджа? Чак с гръм и трясък не мога да кажа, защото има какво се желая още. Както се вижда, не съм в най-оптималната форма, която бях миналия полусезон. Но все пак, като бях в Спартак, 8 мача бях там, не ми се даваше толкова шанс да си използвам шанса. Влизах за определени време, за определени минути, имах един мач като титуляр и след това изгониха треньора и аз реших и аз по някакъв си начин да се тръгна от отбор. Съжаляваш ли за решението, че пак си върна? Сериозно, честно ти казвам, не съжалявам изобщо. Исках да се те посрещат наистина като... Тук се ме посрещат, познават сме хората, аз си ги познавам. С никой нямам дразги, всички ме уважават, както и аз уважавам тях. В Спартак феновете нас не уважават. И днес мисля, че ти аплодирах. Да, и днес не аплодираха даже. Съм благодарен и на тях. На тях нищо лошо не съм направил, на никой като цяло от Спартак нищо лошо не съм направил. Просто те не ми даваха шанс за изява. Сега вече са на точното място, в точния момент. Отвътре как видя матч? Отвътре мача, както видяхте, всичките, където влязохме, даже и като резерви, всички дадахме максимум от себе си и нормално заслужихме това, за което излязохме на терена, което каза старши треньор. Важна победа, така предполагам ще вдари самочувствие за следващия двубой. Да, много важна победа. Дерби е, както се нарича тук, между двата града. Нормално е да имаме настроение сега, обаче не трябва и да се дигаме много нависоко, защото имаме след 4 дена имаме друг матч, който е още по-важен от този. Ако сгъстен цикъл, възстановяването, справяте ли се? Справяме се както можем, треньорите се грижат за нас перфектно, от щаба се грижат за нас перфектно, каквото могат ни осигуряват, каквото сме искали, всичко са ни дали. Така и накрая, какво ще обещае на Дилян Димитров, да бъде същия, както бележеше гол след гол, или е трудничко да върнеш тази топ форма? Максимум още 1-2 мача се надявам и си върна формата, даже и по-добре ще от миналата година, когато бях.